В 30-та година, четвъртият месец, на петия ден от месеца, когато бях между пленниците при реката Хувар, отвориха се небесата и аз видях Божие видение. На петия ден от месеца в тая година, която бе петата от пленянието на цар Йоакина, Господното слово дойде нарочно към свещеника Езекила, син на Бузия, в халдейската земя при реката Хувар, и там Господната ръка биде върху него. Видях и ето вихрушка идеше от север, голям облак и пламна огън и около него сияние. И отсред него се виждаше нещо наглед като светъл метал от средата на огъня. Отсред него се виждаше и подобие на 4 живи същества, и това беше изгледът им. Те имаха човешко подобие. Всяко от тях имаше 4 крила, всяко имаше и 4 лица. Нозете им бяха прави нозе, и стъпалото на нозете им беше подобно на стъпало на телешка нога, и изпущаха искри от повърхността на лъскава мед. И имаха човешки ръце под крилата си и 4 си страни, и на 4 лицата и крилата им бяха така. Крилата им се съединяваха едно с друго, не се обръщаха като вървяха, всяко вървеше направо пред себе си, а колкото за изгледа на лицата им, той беше като човешко лице, и 4 имаха лъвово лице от дясната страна, и 4 имаха волско лице от лявата, и 4 имаха орлово лице. И лицата и крилата им бяха обърнати нагоре. 2 крила на всяко се съединяваха едно с друго, и двете покриваха телата им. И вървяха всяко направо пред себе си, където се носеше духът, там вървяха, като вървяха, не се обръщаха. А колкото за подобието на живите същества, изгледът им бе като запалени огнени въглища, като изгледа на факли, които се движеха нагоре-надолу между живите същества. Огънят беше светъл и светкавица излизаше из огъня. И живите същества блещуваха наглед като светкавица. И като гледах живите същества, ето по едно колело на земята при живите същества за всяко от живите им лица.